За мен е чест да изразя огромната си благодарност и удоволствие от дългогодишната работа с Дитра. Искаме от името на екипа на Биомашиностроене да поздравим колегите от Дитра за това прекрасно събитие, да изтъкнем огромната радост и задоволство за това, че работим заедно. В бъдеще да продължим все така добрите партньорски отношения и интересните съвместни проекти, които правим. Им благодаря за тяхното сътрудничество и помощ през изминалите 16 години, през които те ни помогнаха да бъдем една водеща компания, изглеждаща по един нов и модерен начин. А също така и да благодаря за това, че помогнаха на мен и на доста от моите колеги да се издигнем лично и професионално в работата, която вършим. Да им пожелая да са все така добри професионалисти и отзивчиви към проблемите на клиентите. От много години ме радва, че виждам, че техния екип се разширява и винаги успяват да дадат добър сапорт на фирми, както големи, така и малки, тъй като ние сме малка фирма и точно от това се нуждаем, за да можем да се развиваме и да просперираме. Благодарим и се надявам още 20 години да посещавам такива събития. Това, което искаме да кажем и да пожелаем от Лира на Дитра и на екипа на Технологика е много успехи, бъдещи успешни партньорства, много бъдещи срещи, на които все толкова нови и интересни неща да чуем, да научим, да обменим опит. И все така целеустремени и отзивчиви към всички нас. Вече 12 години имаме едно безметежно, бих казал, сътрудничество. Винаги сте били коректни, отзивчиви. Ние срещнахме един професионализъм и едно разбиране от тяхна страна. Наистина съм щастлив от това сътрудничество. Надявам се наистина да продължи задълго и да развиваме нашата фирма с продуктите на Дитра. Съвместната ни работа с Дитра започна в далечната 2011 година. Както всеки един бизнес, така и нашия се нуждае от стабилни партньори. В лицето на Дитра ние откриваме един такъв партньор и нашия бизнес не мога да си го представя без тяхните продукти, услуги и подкрепа, които ни оказват през всичкото това време. И вече 15 години мога да кажа, че има едно успешно съвместно сътрудничество с целия екип на Дитра, за което мога само да благодаря. Възползвам се от случая да изказа благодарност на екипа на Дитра за неговото усърдие, а и за неговата реална помощ, която оказват на хората, ползващи продукта SolidWorks. И се надявам, че това ще продължи и в бъдеще. Ние използваме SolidWorks достатъчно много и смятаме за напред да го използваме, така че надявам се да бъдем заедно още дълги години. Пожелаваме за бъдеще да изграждат все така страхотен и позитивен екип от професионалисти. И заедно Айгер и Дитра да покоряваме нови върхове в машиностроенето.